този клип ще е на част, защото заснех първата, един приятел ми звънна. И сега ще е втора част. Мисля, че не знам. Може пак да ме прекъснат и ще има трета. Но се надявам да няма. И сега какво да правим? И сега какво? Дай да чупим, да бием дърво. Дърво. Първокачествено дърво. Виж как се прави? Така се прави. Втора част ще се получи добре. И само 2 части. Според мен ще е добре. За да бъде по-епично, не знам. Ще чупим дърво, за да е по-епично. Бяло дърво, за да е по-епично от винаги. Ой, Пол. Аз никога не гледам вътре в колоните. И този клип ще достигне поне 2-3 минутки. Мисля това да е за втора част. Не. И сега след малко може да го спираме.